обществено осигуряване има за цел да подобри нивото на социална защита. И колкото това ниво на социална защита е по-високо, толкова смятаме, че един бюджет на държавно обществено осигуряване е по-добър. В общи линии бюджета на държавното обществено осигуряване на практика се реализира на базата на солидарност между поколенията. Солидарност между тези, които работят и тези, които не работят. Солидарност между работещи и безработни. Солидарност между здрави и болни. И на базата на тази солидарност се реализира социалната защита на българските граждани. За съжаление, вместо оптимизъм, този бюджет на държавното обществено осигуряване задава повече песимизъм. Защо? Защото основните плащания по бюджета на държавното обществено осигуряване, правата по смисъла на държавното обществено осигуряване са свързани с изплащане на пенсии и изплащане на краткосрочни обезщетения. Когато говорим за пенсии, основната цел на пенсията е на практика да замества доходите от труд. И не само да замества доходите от труд, а и да предпазва от риска бедност. 40% от българските граждани са застрашени от риска бедност. 1 400 000 от българските пенсионери получават доходи от пенсии, които заместват доходите от труд, които са под официалната линия на бедност, която е обявена от Министерски съвет, и тя е 241 лева. И не само тези пенсионери, а и майките, които отглеждат деца, може би е символична разликата, както беше казано в Комисията по труда и социалната политика, майките, които отглеждат деца от една годишна възраст до навършване на 2-годишна възраст, получават символично 240 лева с 1 лев по-малко от официалната линия на бедност в България. Това е така един въпрос, върху който трябва да се замислим. И понеже се разгоря дискусията около това краткосрочно обезщетение, и понеже говори за това, искам да кажа няколко думи по този въпрос. Уважаеми господин министър, добре е, идеално е, че държавата полага усилия и като социални услуги, и като пари от държавния бюджет, и като много други дейности, за които ви преди малко говорихте. Но това е осигурително плащане, което трябва да замести доходите от труд, когато си изпаднал в осигурителния риск. Двамата родители, бащата и майката на това дете, ще се осигуряват за този риск в продължение, ако трябва да отговорят да са живи и здрави, ако трябва да отговорят на условията за пенсиониране по новото законодателство. Бащата трябва да се осигурява 40 години, майката трябва да се осигурява 37 години. 77 години ще се осигуряват двамата родители, за да получават 240 лева обезщетение между първата и втората година. Става въпрос, пак повтарям, за осигурително плащане. Връщам се на вашата мисъл. Никой не е против това държавата да осигурява социални услуги, държавата да осигурява възможности, държавата да осигурява този комплекс от мерки за отглеждане на децата между една и две години. Но осигурителното плащане при всички положения трябва да бъде получено от родителите, защото за това те плащат осигурителни вноски. И не е верен аргумент, господин министър, че 3,5% осигурителна вноска са недостатъчни. Ако са недостатъчни, защо първото 9 месече на годината има 24 милиона икономии от този фонд точно? 24 милиона икономии. Не е заради по-малко болнични. Не е заради по-малко болнични. Направете справка, господин министър. И ако е верна вашата теза, че увеличавате размера на пенсиите, защото имате подобрение на финансовите показатели, аз мога да ви кажа веднага, че в фонд пенсии дефицита за следващата година в фонд пенсии е 1 710 милиона, а миналата година е бил 1 600 милиона лева. Тоест с 110 милиона вие предвиждате да се увеличи дефицита в фонд пенсии и тук говорите, че увеличавате пенсиите без да има дефицит. На кого да вярвам? На цифрите от отчета на държавното обществено осигуряване, на плана за следващата година или на това, което говорите? Значи, в единия случай, дефицита за следващата година за фонд общо заболяване и майчинство е планиран на 47 милиона. Минус 47 милиона дефицит за фонд общо заболяване и майчинство. Фонд пенсии дефицита е 1 710 милиона. При дефицит 1 710 милиона във фонд пенсии,
увеличаваме с 586 милиона, близо 600 милиона пенсиите, а при дефицит 47 милиона във фонд общо заболяване и майчинство и при 24 милиона икономии в този фонд, ние не си позволяваме да направим поне една стъпка за тази група български граждани. Така че това са част от аргументите, които аз включвам в рубриката «Песимизъм». На следващо място, твърдите, че отделяте от брутния вътрешен продукт за следващата година 9,6%. Господин министър, в отчета за 2010 година този процент е 9,9%. Повишавате ли го или го намалявате? Някога заедно в този парламент с усилията на народните представители, с усилията на Министерството на труда и социалната политика, социалните партньори и Националния осигурителен институт, ще успеем ли да минем стратегическата граница от 10% отделени от брутния вътрешен продукт за пенсии? Или няма да успеем? Трябва да решим заедно кое е верният подход. Защото, господин министър, вие знаете, че в Европейския съюз, 27-те страни членки, средната осигурителна вноска е 40,20%. В България средната осигурителна вноска е 33,1%. Сега вие ще кажете, че по време на нашето управление сме свалили осигурителната вноска. Да, това е верно, но ние по този начин създадохме висока база за постъпление в данъчната система. Инвестициите бяха огромни, 24 милиарда по време на нашето управление. Затова разликата е огромна между това осигурителните вноски да бъдат намалявани в условия на излишъци. Друга е дискусията, когато трябва да говорим за намаляване на осигурителни вноски по време на дефицити и по време на икономическа криза. Очевидно е, че не можем да си позволим увеличаване на осигурителните вноски, защото бизнеса ще изчезне напълно, ако дигнем осигурителната тежест. Затова трябва да сме много наясно с това какво правим и какви мерки предприемаме. И когато говорим за дефицити, аз ще се върна на вашата любима тема за това, че вие увеличавате пенсиите без да увеличавате дефицита. Господин министър, ето ги числата и те са числа, които могат много лесно да бъдат проверени. Те са от отчетите на официално изнесени на Държавното обществено осигуряване. 2006 година допълнителната субсидия от държавния бюджет е 1 198 милиона. 2007 – 1 178 милиона. 2008 – 1 600 милиона. 2009 – 1 522 милиона. 2011 – вече 1 700 милиона. 2012 – 1 916. 2013 – 1 910 милиона. С 6 милиона предвиждате дефицита следващата година да бъде по-малко, може би съвсем символично. Само че, господин министър, много бързо сте забравили, че трябваше този дефицит по изчисление на вашите параметрични показатели от реформата, която предложихте, да бъде намален с 30 милиона, а през 2017 година с 300 милиона. Може ли да се случи това? И може ли при тази ситуация да говорим, че ние увеличаваме пенсиите без да увеличаваме дефицита? Трябва да се справим с тези цифри, за да можем да бъдем коректни. Аз твърдя, че цифрите, които ги казвам, са абсолютно коректни, защото са от отчетите на бюджетите на Държавното обществено осигуряване. Всички фондове на Държавното обществено осигуряване, с изключение на фонд трудова злополука и професионална болест, са на дефицит. Абсолютно всички фондове на дефицит. Казах вече за фонд пенсии, 1 710 милиона. Общо заболяване майчинство, 47 милиона. Фонд безработица, забележете, 163 милиона дефицит. 163 милиона дефицит. И в тази връзка за последен път от тая трибуна ще говоря на тема изплащаме ги ние от първия ден увеличените пенсии. Уважаеми господин министър, по време на предния мандат пенсиите се увеличаваха по така нареченото швейцарско правило и то всяка година и всяка година от 1 юли по една и съща формула. Бюджетната процедура за 2009 година стартира месец март, месец април 2008 година, когато никой не говореше за икономическа криза. По време на тази бюджетна процедура беше преценено, че трябва да бъде запазено от 1 юли индексирането или по-точно усъвременяването по швейцарското правило. Тогава по швейцарското правило се случи инфлацията, ръста на инфлацията и ръста на осигурителния доход 19%. И за да няма обвинения от рода на тези, които вие сега ни отправяте, това увеличение, това усъвременяване беше разделено на две. От 1 април
10% и от 1 юли 9%. И аз искам да ви кажа още нещо друго, господин министър. Нито едно правителство, нито вашето, нито предишните правителства не са казвали, и моля ви и ви да не го казвате, ние изплащаме пенсиите. Не вие, не ние. Пенсиите ги изплащат осигурените лица в България. Пенсиите ги изплащат работодателите в България. Пенсиите ги изплащат пенсионерите в България, които плащат непреки данъци, които си купуват сирене и плащат ДДС. Не ги плащате вие, защото ако ги плащате вие, тези 600 милиона трябва да ги извадите от вашите джобове или от вашата партийна субсидия. И понеже това не става, аз твърдя, че това пенсиите се плащат с парите на всички осигурени български граждани и винаги така са плащани. На следващото място искам да кажа няколко думи и по приходите. Извинявайте. Предлагате приходите да бъдат увеличени с 435 милиона от осигурителни вноски, имам предвид приходите. Как ще стане тази работа при положение, че 2010 година неизпълнението на приходите от осигурителни вноски е 210 милиона? 2011 година неизпълнението на приходите по плана за осигурителни вноски е 380 милиона. 2012 година, настоящата година, за 9 месечето сте назад с осигурителните вноски, с плана за осигурителните вноски, с 0,6%. Дано до края на годината този дефицит да бъде стопен. И как тогава ще съберете 435 милиона допълнително до година? При положение, че предлагате увеличение на заети с 11 200 човека, предлагате увеличение на средния осигурителен доход с 15 лева, заетите са намалели второто тримесечие с 32 000 лева. От 2 765 000 заети, 20% са на непълно работно време. 12% са осигурени на 4 часа. Как ще дойдат тези 435 милиона отгоре? Или може би разчитате на това прехвърляне от единия джоб в другия джоб на тези, те са точно 240 милиона, 20% вноска на служителите по член 69 от Кодекса за социално осигуряване. 27 милиона ще дойдат от 3,3% увеличение на праговите, 44 милиона от 10% от увеличение на максималния осигурителен доход. Ами откъде ще дойдат 123 милиона от увеличаването на средния осигурителен доход или от увеличаването на събираемостта? Как ще се случат тези приходи, уважаеми колеги? Само че срещу тези кухи приходи, които аз наричам, и благодарение на които вие намалявате дефицита с 6 милиона, стоят разходи. Стоят тези 586 милиона, които ще бъдат изхарчени за пенсии следващата година. Така че, когато ги говорим тези неща, моля ви да се справим коректно с цифрите и да не лъжим себе си и да не манипулираме и да не заблуждаваме аудиторията, защото тези цифри са коректно дадени и те са в съответните документи. Казвате, че средногодишният брой пенсионери за следващата година ще намалее с 7 хиляди. Това ли е ефекта от пенсионната реформа, която вие предложихте, господин министър? 7 хиляди човека ще намалеят броя на пенсионерите, при положение, че пенсионерите в България са 2 милиона 150 хиляди. На базата на 2 милиона и 150 хиляди пенсионери и 2 милиона и 700 хиляди пенсии, с 7 хиляди ще намалеят пенсионерите. И това е резултат от пенсионната реформа, който отчитате вие. Ами в днешните медии излезе информация за първото 6 месече на 2012 година, че за първи път новоотпуснатите инвалидни пенсии са повече от новоотпуснатите пенсии за осигурителен стаж и възраст. Сигурно отново ще обвините Чичо доктор, който е извършил нарушение и така нататък. Уважаеми колеги, тези, които не могат да отговорят на изискванията на новото законодателство, прибягват до инвалидните пенсии, така че не бива да обвиняваме когото и да е било. На следващо място, няколко думи за индексацията на пенсиите и за размера на пенсиите. Средният размер, който предлагате, е 9,3%. Уважаеми колеги, индексацията по принцип, в предния дебат господин Орешарски ви каза, че се извършва на годишна база. А когато инфлацията е с засилени темпове, както беше през 1997-1998 година, тогава се извършва няколко пъти годишно. Така че индексиране на пенсиите след 3 години замразяване на по-голямата част от техния размер означава само едно. Означава невъзможност да се компенсират
загубено потребление, пропуснато потребление, да се компенсира пропуснати плащания, да се компенсира, ако щете, и пропуснати ползи. Затова, понеже индексацията на пенсиите съвпада с цикъла на изборите, ние не случайно го наричаме това упражнение, наречено индексация, предизборно. И вие няма какво да се притеснявате от това. Тук съм максимално откровен, няма правителство, което да не е правило такова увеличение на пенсиите преди изборите. На следващо място. От тази година пенсиите и обезщетенията, които нямат осигурителен характер, за поредна година трябваше да минат към Агенцията за социално подпомагане. Аз тук не се ангажирам с дискусията дали това е правилното решение или неправилното решение, но, уважаеми господин министър, това е ваше обещание. Вие казахте, че Министерството на труда и социалната политика ще положи всички усилия да може плащанията, които не са свързани с осигурителен характер, да минат към Агенцията за социално подпомагане или към Агенцията за хората с увреждане. За съжаление, и през следващата година това нещо не се случва. С тези аргументи ние ще направим от нашата парламентарна група съответно предложение, да се надявам, че разумните от тях или по-голямата част от тях ще бъдат подкрепени. Нашата парламентарна група заявяваме, че няма да подкрепим предложения бюджет на Държавното обществено осигуряване. Реплики.